Ще снимаме нещо, което ще обявим. Старта на Сезон 26. дългоочакван момент не само за вас, ами и за нас. Айде да берем броди. Хайде. Хайде сега кажи какво показваш. Показвам броди, Добре. Защо го показваш? защото вече започнахме да берем. Така че обявяваме старта на кампания 26. С малко пускаме формата. Може да поръчате и от понеделник започваме да изпълняваме поръчки. Другото важно нещо, което трябва да уточним за формата е, че то просто няма да е форма, а ще бъде на ново обновленият ни, на изцяло обновленият ни сайт raspberry.farm, където ще откриете не само наличните ни продукти, нашите партньори, новите услуги, които ще предлагаме, всичко на едно ще го има този път. Апгрейдваме се един вид. Малко по малко. Да. Чао! Айде до скоро! И отивайте на raspberry.farm. А ти вече започна да се... Аз ям вече от няколко дни за да тествам. Айде, raspberry.farm. Чао!